Един бърз тур на всички автомобили, които днес караме по време на M-Drive 2016. Истинско удоволствие. Започваме с M3 купе. Продължаваме с M6 Grand купе. M5. M6 Convertible. M4 Convertible. X5M. M3 седан, което е M-Performance изцяло. X6M спортен джип. И M4 купе. Като за финал имаме още едно M6 Grand купе, единствената кола, която се повтаря, защото от съпорт.